Точно така. мюсюлманска Но са. сега, даже и свинско да ядете един път в месеца, няма страшно. Един път в месеца на едно ядене, нали? Тогава няма страшно. За Но тези... ако имате определени болести, не трябва да ядете никакви животински храни. Примерно тези, които имат мляко и млечни продукти, не трябва да ядат хората, които имат подагра. Тези, които имат седна хрема, полипив, носа, бронхиална астма, уртикари, изобщо алергичните болести. Тези, които имат, които боледуват често, било деца, било големи хора. Колкото, ако искаш да ти боледува детето непрекъснато, даваш му на корем мляко, сирене, кашкавал, извара, сладолед. Ама без да спреш. Сутрин, обед, вечер и през нощта го събужда да му даш. И то ще боледува непрекъснато. Големият човек също. Не трябва да ядат мляко и млечни тези, които имат болки по ставите, било шипове, било възпаления на ставите, артрити, автоимунни болести, множествена склероза, Бехтерев,